На 6 декември Арсенал АД откри официално своя офис в Стара Загора. Той се намира на булевард Цар Симеон Велики, номер 118, и служителите в него ще дават информация, ще приемат и предвижват документи за постъпване на работа в заводите на дружеството. Като водещо предприятие държавата и особено в областта, желаем така да се чувстваме по-близо до всички наши работници, потенциални работници и да можем да отговаряме на всички техни въпроси, които имат лично, а не само по имейл и по телефони. Сега вече няма да се налага на хората от населените места около Стара Загора и самата Стара Загора да идват до Казанлък, да подават документи, да питат въпроси. Те могат да го направят лично в нашия нов офис, който е в самия център на Стара Загора. Желаещите да започнат работа в заводите на най-големия работодател в сферата на машиностроенето в България, Арсенал, ще бъдат консултирани от служители на отдел кадри. В дружеството се разкриват близо 2000 нови работни места. Най-важното е да се знае, че работните места са изключително сигурни. Ние имаме осигурени договори за 2 години поне. Разнообразието от длъжности и професии в Арсенал е огромно. Касае се за точната цифра е около 680 и няколко, по-скоро 700 вида професии. Работното време е, вариантите са около 48 вида смени. Тоест имаме 7-8 часови редовна, първа, втора, 12 часови. Може би сме един от малкото работодатели, който е останал, предлага втора категория труд, което е доста атрактивно, което означава по-рано пенсиониране. И примерно на човек, ако не е направил 15 години и му трябва една или две години, той няма къде да го направи, освен. Ние сме едни от малкото останали. Работните заплати в Арсенал през 2022 година са увеличени 5 пъти, като средната е около 2050 лева. Искам да отбележа, че сме вдигнали заплатите само тази година с 61%, което е 3 пъти над официалната инфлация. Така че при нас имаме страшно много социални придобивки, които не ги дава нито едно друго работодател. Наистина. Всеки новопостъпил работник, зависи от каква позиция, дали е ръководител, дали специалист, дали на работническа, между 1000 и 2000 лева допълнително към заплатата платим 2 пъти. След третия и след 6-я месец, и това са чисти суми. Служители на Арсенал, живеещи в общините Стара Загора, Гурково и Николаево, получават допълнително по 250 лева за отдалеченост. Транспортът до работното място е безплатен. Даваме ваучери 200 лева на месец, но не са 12 месеца, 15. Защото за Велик ден извънредно се дава за празника на Арсенал октомври месец и сега за Коледа Нова година още веднъж, т.е. 3000 лева. Под формата на ваучери. Отделно има безплатни почивки на нашите станции в Несебър. Отделно всеки арсеналец получава торта за рождения си ден. Детска градина имаме, спортни клубове, всичко това е абсолютно безплатно. Христо Ибушев и гостите на официалното откриване на офиса в Стара Загора пожелаха успех на начинанието и още много работни места в Арсенал за хората от Старозагорски регион.